und in unsere Familie sind sieben Generäle. Dass sie ganz Нашето семейство има 7 генерала. Предполагам, че няма друго семейство с толкова генерали, както нашето. Ehrnrooth. Първият става генерал още през 17 век, когато Финландия е под шведска власт. Вторият участва във войната срещу Русия от 1808-1809 година, след което се прехвърля в Швеция. За щастие, той не остава там. През 1812 година се завръща обратно в Финландия. Неговите двама сина, Казимир и Роберт, стават генерал-лейтенанти. Тези двама възрастни господа, Чичо Казимир и Чичо Роберт, съм виждал много често на събирания в семейното имение сестра. Тук в синия салон сме събрали ордените на Казимир Ehrnrooth, които представляват много богата сбирка. Не искам да навлизам в подробни обяснения за различните ордени. Тези често се виждат на портретите му. Носи ги на гърдите си. А това е най-хубавият български орден. Орден на Свети Александър, който той е получил, когато е напускал страната. Въпреки, че е кавалер на най-високия за времето си български орден, Казимир Ehrnrooth е почти непознат в България. Малцина си спомнят, че той е един от първите български министър-председатели. Наистина, името Ehrnrooth е трудно произносимо за българите, но проблемът не е фонетичен. В последното издание на българската енциклопедия от 1981 година е поместена кратка статия за него, в която е подчертано, че това е човек с реакционни и антиконституционни възгледи. Сигурно ще се намерят зрители, които споделят това мнение. Тяхно право е да превключат телевизорите си на друг канал. А на тези, които ще останат пред екраните, ще предложим фактите от нашето проучване, поднесени, надяваме се, безпристрастно. Както и в центъра на София, така и в центъра на Хелзинки се издига статуя на Александър II. Паметник на руски цар. Това е изненада за чужденеца, който е чувал за съветско-финската война, но не знае почти нищо за по-далечната история на страната. Когато Швеция загубва Финландия във войната от 1808-1809 година, след сключването на мира, цяла Финландия преминава към Русия като Велико княжество, а не като част от Русия. Руският император става Велик княз на Финландия и това е било много мъдро решение от страна на Александър I. Ние имахме автономия, нашият сенат сам решаваше делата си. Затова старите военни фамилии и техните синове служиха и на руския император, както в миналото са служили на шведския крал. Tässä on luettelo Haminan kadettikoulusta tutkintonsa suorittaneista upseereista. Ja jos avaamme sen ja katselemme sitä eteenpäin, löydämme vuosiluokan 1850
Ja siinä ensimmäisenä on Casimir Ehrnroothin nimi. Hän on päässyt priimuksena kurssiltaan ja tästä näkyy, että hänet on nimitetty venäläiseen ulaanirykmenttiin kornetiksi. Yleensä voidaan sanoa, että tuona aikana, kun Casimir Ehrnrooth valmistui upseeriksi, siis 1850-luvulla vuonna 50, silloin, jolloin Venäjällä vielä tämä panslavistinen liike ei ollut päässyt valtaan, niin suomalaiset upseerit olivat erittäin hyvässä maineessa ja monet heistä tekivät erittäin hyvän karriärin Venäjän armeijassa. Suomalaiset upseerit eivät yleensä pitäneet täyspartaa, vaan he yleensä pitivät viiksiä ja korkeintaan hyvin lyhyttä partaa, mutta että venäläisissä joukoissa hyvin monissa oli tapana, että upseereilla oli täysparta ja esimerkiksi Casimir Ehrnrooth, joka ei erityisen mielellään pitänyt partaa, niin hän venäläisissä joukoissa palvelessa hänellä oli täysparta. Русия се нуждаела от способни и лоялни офицери. Ehrnrooth бил точно такъв. На 35 години той е произведен в чин генерал-майор. Неговата блестяща кариера преминава през някои от най-горещите точки на империята – Чечения и Дагестан, Полша и Бесарабия. През 1877 година гореща точка става и България. Слушайте се в този марш. Почти празнична музика. Под нейните звуци доброволците от финландския гвардейски стрелкови батальон заминавали за България. Около 200 от тях не се върнали никога в родината си. Ehrnrooth не е участвал в тези сражения. Той е командир на 11-та пехотна дивизия от руската армия и е ранен още при преминаването на Дунав. За героизма си получава чин генерал-лейтенант и нови отличия. Войната отеква дълго в финландски обществен живот. Сред най-популярните мемуари са тези на военния лекар доктор Валберг. Какво пише той за българите? Българинът не вярва в обещания и към всичко се отнася с подозрение. Той никога не е имал възможност да защитава своите права и затова е разчитал единствено на хитростта и измамата като свои надежни съюзници. Но нека не го съдим сурово. Какво би станало с нас самите при такова робство? Доброто управление скоро ще унищожи тези отрицателни черти на националния характер. Ehrnrooth е бил запознат с тези спомени. Би трябвало. През март 1880 година на негово име е издаден този задграничен паспорт. Той е назначен за военен министър на България и е трябвало бързо да попълни знанията си за малката балканска страна. Берлинският конгрес разрешава образуването на княжество България само върху част от територията населена с българи. Източна Румелия е автономна част, васална на султана, а Македония и Тракия остават част от Турската империя. Едно учредително събрание се събира в древната българска столица и след дълги спорове приема основен закон на младата държава. Конституцията е една от най-демократичните за времето си, но консервативната част от българското общество смята, че народът не е подготвен за нея. В това е уверен и новоизбраният български княз Александър I. Той счита, че неговата власт е силно ограничена и поради това не е в състояние да помогне пълноценно на държавата, която управлява. Ehrnrooth неохотно напуска Петербург. Вече е на 47 и е уморен от непрекъснатите премествания. Не знаем какво е взел, заминавайки за България. Едва ли обаче е забравил това пътно съндъче.
В съндъчето намираме и старите очила на Казимир, които вероятно той използвал. Ето така. И разбира се, приборите за хранене. Тук виждате герба на Ehrnrooth. Оформлението е съвсем просто. През 1880 година новият военен министър на княжеството стъпва на българския бряг. Страната е красива и дива. България е привлекателно място за млади пътешественици и художници. Ориентът е на мода, а на България се гледа все още като на част от изтока. Не знаем нищо за първите впечатления на Ehrnrooth от българската столица, но разполагаме с тези на Константин Иречек, дълбоко уважаван чешки професор, наричан от всички приятел на България. Ужасен неравен тротуар и страшна кал. Нарекох София Буклукополис. Българите със средно образование са не повече от 400. Повечето от тях се домогват до държавни служби. Депутатите получават по 15 франка дневно, а харчат по един, за тях това е рай. Събраният данък от един окръг е едва 500 франка вместо 88 000. Стремежът да се догони Европа е неистов, често комичен. Преустройството на турския конак в дворец още не е приключило. Князът приема новия си военен министър в така наречения малък дворец. Австро-унгарският консул Кевен Хюлер съобщава във Виена: генерал Ehrnrooth е образец на старогермански наймен войник. Смятам го за много способен да създаде добра военна сила и за това много по-опасен. Константин Стоилов, по това време началник на княжеския кабинет, записва в дневника си: учен и добросъвестен човек. Не е приятел на либерализма. За голямо разочарование на консерваторите обаче, Ehrnrooth не показва интерес към политиката. Неговата амбиция е да реформира армията. Военното министерство харчи 2/3 от целия бюджет на страната, нещо нечувано в Европа. Силната армия е необходима за мечтаното българско обединение. За да даде пример за икономии, военният министър намалява два пъти собствената си заплата. Дори твърди, че и това му е много. Разпоредбите на Българското народно събрание забранявали да се влиза с военна униформа. Нещо, което руските офицери не спазвали. Ehrnrooth произнася своите речи в парламента цивилен. Той сменя по-голямата част от руските инструктори в армията и намалява заплатите им. Това не се отнася за българските офицери, към които храни симпатия. Съвременниците му си спомнят за вечерите в офицерското казино, когато той се обръщал с известна ирония към младите българи. Честолюбивите между вас могат просто да подадат оставките си, защото със звучни речи те биха могли да станат българи и министри. Но да се командва дружина е нещо друго. То трябва да се научи. Тронната реч на княза при откриване на пролетната сесия на парламента през 1880 година е посветена на разбойничеството. Проблемът е толкова сериозен, че Народното събрание дава извънредни пълномощия на военния министър за неговото решаване. Прокламацията на Ehrnrooth към населението с призив за съдействие. Военният министър заминава за Североизточна България, откъдето лично ръководи операцията. Първата му работа е да пресече корупцията сред окръжните управители, които разпределят отпуснатите за полицейски служители суми между роднини и приятели. Създадена е селска стража и всяко селище отговаря за престъпленията, извършени в неговото землище. Казват, че на моменти Ehrnrooth се е показвал крайно жесток. Тази телеграма сякаш е доказателство за това. С нея се иска разрешение за екзекуцията на някой си Шакир Ибрахим, виновен за убийството на един старши жандарм. Резолюцията на генерала е да се обеси незабавно. Обесените са общо четирма, но ефектът е смразяващ. Разбойниците напускат княжеството. Десетки селища изпращат своите благодарности на Ehrnrooth, подпечатани с общинските печати.
Години по-късно, когато се завръща в Финландия, генералът продължава да получава поздравителни телеграми от жителите на Делиормана. През есента на 1880 година Ehrnrooth се е превърнал в герой. Княз Александър Батенберг, който е отчаян от развитието на работите в страната, е доволен единствено от своя военен министър. Консерваторите все повече намират общ език с неутралния до момента Казимир Ehrnrooth. Стоилов записва в дневника си. Военният министър забеляза, че за нещастие конституцията не е хванала корени в страната. Тя е нещо чуждо. В Народното събрание всеки говори колкото си иска. Цели заседания минават в празни приказки. Парламентът е опасна играчка в ръцете на младите народи. Това са думи на Иречек, но биха могли да бъдат и на Ehrnrooth. Един съвременник на събитията пише: суровият финландец се отнасяше несъчувствено към българските уредби. Него го измъчваше да гледа отсъствието на дисциплина и известна разпуснатост, които се забелязваха в българските правителствени сфери. Три дни преди настъпването на новата година, Ehrnrooth се явява в пълна военна униформа пред княза с молба да бъде освободен от своя пост. Бил достатъчно богат и независим, не го бивало да държи речи и да си има работа с подли хора. Въпреки цялата си храброст, Ehrnrooth скрива част от мотивите за решението си. Пред свои приятели споделя тайна, която не посмял да сподели с българския княз. Той има жена и деца, без сключен брак и затова не може да ги доведе в България. Само невероятното му чувство за дълг го кара да остане в страната. Предсказанията за новата 1881 година не са особено оптимистични. Събитията бързат да ги потвърдят. След серия неуспешни атентати, нихилистите в Русия постигат своята цел. Убит е царя освободител Александър II. За княз Батенберг, който е племенник на императрицата, това е тежка загуба. От друга страна, за българския владетел е по-лесно да убеди новия император в необходимостта от промяна на конституцията. На Александър III своевременно е показан български вестник, в който се възхвалява цареубийството. При завръщането на княза в София, военният министър докладва, че министър-председателят Каравелов дори организирал банкет по случай успешния атентат. Ehrnrooth искрено е повярвал на този слух, уверен, че водачът на либералите е способен на всякаква дързост. Той заявява на Батенберг, че е крайно време да направи нещо за спасението на страната. На 27 април, понеделник, стражари разлепят из София прокламация. Князът съобщава, че се свиква Велико народно събрание и че назначава правителство, което да подготви изборите. Новият министър-председател е Казимир Ehrnrooth. Малко са българите, които осъзнават, че на практика това означава преврат и отмяна на конституцията. Обикновените селяни и занаятчии не са особено развълнувани. Те си имат свои причини да бъдат недоволни от либералите, за които са гласували с надеждата, че няма да плащат данъци. Освен от данъчното бреме, те са недоволни и от анархията на администрацията. Вероятно е прав Иречек, като твърди. Много хора се радваха, че сега най-после ще има стабилност, желязна ръка, гаранция и напредък. Превратът е заплаха за европейското статукво, но той е посрещнат с разбиране в Берлин и особено в Виена. Там се надяват, че като финландец Ehrnrooth не е фанатик на руските интереси. В Англия симпатиите са на страната на свалените от власт либерали, но те си остават само симпатии. Руското обществено мнение не е единно. Решителността на Батенберг е подозрителна. Значи той е получил одобрението на Виена и Берлин. Ала събитията налагат Русия да определи ясно своето отношение. В руското посолство е получено писмо от Драган Цанков, един от водачите на либералите. Той се обръща с гневни думи срещу силите в Русия, които подкрепят преврата. Такива и подобни тем руси заставят българите да си припомнят думите, които един древен мъдрец отправи към пчелата.
не щати нито меда, нито жилото. От руското посолство искат арестуването на Цанков, но Ehrnrooth не се съгласява. Либералите наивно смятат, че руският цар просто не знае за произвола в България. Изпратена е телеграма лично до Александър III. Резолюцията на императора е: и тези либерали не са нищо друго, освен социалисти. От протоколите на Министерския съвет се вижда как Ehrnrooth подготвя изборите. Великото народно събрание трябва да даде на княза извънредни пълномощия за 7 години. Значи изборите трябва да се спечелят. Ehrnrooth изпълнява блестящо тази задача, но по неговия си начин. Страната е разделена на 5 области. Начело на всяка област е поставен извънреден комисар с инструкции. Дъбди за законното провеждане на изборите. Комисарите казвали на населението: князът ще стои в параход на Дунава и ако Народното събрание не го послуша, той ще си иде и после ще дойде турска войска да мъчи българите. На места опозицията е подложена на психически и дори физически тормоз. За съжаление, това става практика в по-сетнешния политически живот на страната. На 1 юли в Свищов се открива Великото народно събрание. Ehrnrooth е обещал на княза, че депутатите ще гласуват пълномощията с ръкопляскания. За всеки случай той ги предупреждава. Но господа депутатите се напомнюват, че уважението към държавния глава, съгласно с обичаите, които съществуват у всички цивилизовани народи, не дозволява никому при присъствието на негово височество нито да му прекъсне речта, нито да иска думата. Цялото заседание продължава по-малко от час. Князът получава своето. Ehrnrooth няма повече работа тук. Въпреки всички молби на Батенберг да остане, той заминава още същия ден, като заявява: аз ви оставям една България усмирена и послушна. От вас сега зависи да я направите щастлива. В строителите на съвременна България Симеон Радев прави характеристика на Ehrnrooth, с която не можем да не се съгласим. Той бе от ония военни, за които висшия дълг се изразява в заповедта на началството. Въведе терора в България без злоба, с оная простота, с която би командувал едно учение. Той бе честен човек. Дори след едно такова сурово управление, остави името си уважавано. Когато Казимир Ehrnrooth напуска България в началото на 80-те години, той се премества в Петербург и е назначен за заместник-министър, държавен секретар. А това означавало, че се е издигнал в иерархическата стълба и затова му е бил необходим един по-представителен дом, в който да приема гости за големи вечери. Тогава той поръчва един нов сервиз от прочутата фабрика Кузнецов. Ето тук виждаме печата на фабриката. Порцеланът е с позлатен монограм КЕ и по ръба също преминава позлатена ивица. От този сервиз има около 260 части. Сигурно малко по-рано той е поръчал среброто, което носи герба Ehrnrooth. То също е доставено от Санкт-Петербург. Вероятно, потракването на сребърните прибори е придружавало и политически разговори, някои от които посветени на България. Архивът на Ehrnrooth показва, че той продължава да се интересува от българските работи. А и тези, които дърпат конците на европейската политика, не го забравят. При всяка криза в България името му се появява в тайните документи, като политик, който може да въведе ред в неспокойната балканска държава. Обсъждат се различни варианти за неговото завръщане, дори като български княз.
Както известно от историята, обаче, тези планове пропадат. Die letzte Position Generalleutnant Casimir Ehrnrooth im Kaiserreich Russland. Последната длъжност, която генерал-лейтенант Казимир Ehrnrooth заемаше в Руската империя, беше министър, държавен секретар за Великото княжество Финландия. Император по това време бил Александър III. Императорът казал на Ehrnrooth: ти трябва да станеш руски граф. А Казимир му отговорил: не, аз съм финландски благородник и това ми е достатъчно. Императорът се разсърдил. Такива по-големи и по-малки осложнения бяха причината генерал Казимир Ehrnrooth така рано да се оттегли и заживее като частно лице. Рунският панславизъм е вече твърде агресивен. Някои съвременници на Ehrnrooth го упрекват в нерешителност при отстояване на финландските интереси. По-късните анализи на историците доказват, че едва ли някой друг на негово място би могъл да се противопостави на домогванията на империята. Последните години от живота си Ehrnrooth прекарва край това езеро. Казват, че престанал да се интересува от политика. Обичал да пътува, но никога не посетил България. Едва ли можел да си представи да се върне там като турист, след осуетената възможност да бъде посрещнат отново като български държавник. Той беше погребан в семейната гробница в Настола. Аз изпомням, че го караха с конската лига от Сеста до църквата. Отгоре беше покрит със знаме с герба на Ehrnrooth и знамето беше пронизано от куршуми. То се намира още в Сеста. На погребението имаше много хора. Братовчет ми Георг Ehrnrooth и аз бяхме сигурно най-малките. Това е последният ми спомен за Чичо Казимир. С мъжа ми се преместихме тук в края на 70-те години и реставрирахме къщата. Отстранихме всичко, което е било направено в края на 19 век. В известен смисъл сега Сеста изглежда така, както изглеждала, когато Казимир е бил дете.